Българин, който живее във Франция, това е господин Божидар Чеков. Пред мен е неговата книга «До Европа и назад». Много приятна, много интересна книга, разкази, които така се опират на документални преживявания. Господин Чеков, много интересна е ваша биография. Можете ли да представите сам себе си, така, съвсем накратко? Много е дълга, за да ви кажа накратко. Да, бих казал само, че избрах свободата през 68-ма година, когато братските армии освободиха Чехословакия. Да, подходящ момент беше. Да, подходящ момент. Доста събития имаше в Европа. За 20 дни стигнах до Франция. Имах френски корени, поради това получих френски документи веднага. И от тогава никога не съм скъсал с България моята връзка. Следа всеки ден каквото става тук. И от 1991 година се връщам редовно. В книгата си тя е точно така основана като че на паралелите, които правите непрекъснато между действителността у нас и във Франция. Дори и сегашната действителност. Наистина, аз написах 5 книги и във всички тях се стрема да информирам с хумор или с по-сериозен стил приликите и разликите между Франция и България. Кое е това, което така на базата на личния ви опит е полезно за нашата политическа система от опита на една Франция, който вие като човек с българско съзнание бихте, ако от вас да висеше, бихте внедрили у нас? Много интересен въпрос. Именно това ме вълнува и се опитам с метафори да подскажа някои неща на българите. Струва ми се, че България в момента се учи да плува, що се отнася демокрация и капитализъм. И казвам още от първия ден, от първия час, не съм спирал да повтарям, когато човек се учи да плува, трябва да се учи от шампионите, не от последните. Шампионите по демокрацията, вие знаете кои са, печелившите икономики. Това се опитам да предам на моите сънародници. Така. А по-конкретно? По-конкретно, какво е гражданство? Оттам трябва да се почне. Какво е нация? Защо българският национализъм е отрицателен, а френският национализъм е положителен? Защо? Знаете ли защо? Не. Защото българският национализъм се подхранва от разликите. Той ги подхранва и благодарение на тях съществува. Френският национализъм, както и американският, изтриват разликите. И затова печелят винаги. А разликите между кого? Между нациите? Между раси, между религии, между етноси. Няма във Франция етническа партия. Няма в Америка негърска партия. Защо? Защо само България има етническа партия? Само френското е най-добро. Общото. Хората са стигнали до заключението, че са най-силни, когато са заедно. Във Франция има 15-20 езика. Франция е над, така, поред традиционните разбирания за френското самочувствие, те се смятат за повече от Америка, за повече от Англия. Не, за какво те се смятат и друг въпрос. Разбира се, френската система е много по-добра от американската относно здравеопазването. Това, което ние може да почерпим, именно този да размислим върху национализма, защото колкото повече кризата се задълбочава в България, толкова повече ще се изострят проблемите между различните етноси или религии в България. Какво ни завеща Левски? Да живеем заедно. Турци, арменци, евреи, българи. Това е нацията. Всички сме едни. Граждани сме. Но в България има разлики, които се поддържат. И това е много лошо в една страна, в която е последна в Европа. И последна се спасява сам. Много лесно ни кара да воюваме помежду си. По най-различни. Точно. Винаги намерят някаква разделителна линия. Точно. Да ни противоставят. След като ние си изпотрепим, те сега да си пият шампанското, а ние за наш Льоковица остава и това е в окопите. Тази двойственост между формата и съдържанието води до обезверяването на българския данъкоплатец и избирател. Срещу това се боря, срещу формата и същността. И именно Франция за мен е пример за подражание в това отношение. А сегашните протести как ще струват? Причини за протестите има. Но начина по който се провеждат те,
ми приличат на една френска поговорка, която казва сутрин шоколад, обед шоколад, вечер шоколад, байгън шоколад. Не може да има протести всеки ден. Това е нещо като инфлацията в Германия през 36-та година. Един протест трябва да се прави в един момент, с една цел, с една стратегия. Не може всеки ден да се протака. Има ли нещо в България, което да ви радва това, което сега подавате? България ми прилича на една неразорана нива на чернозем. И трябва да се почне да се оре, трябва да се почне с орането, защото надеждата пред тази нива съществува. Но за да се реализират нещата, и пак се връщам на Франция, ще ви дам един пример. Един български студент във Франция, вече има няколко десетки хиляди, след 5 години пребиваване, успешно учене и коректно поведение, има право да поиска френско гражданство. Той го получава, да кажем. Той губи своите избирателни права автоматично в България. Задавам въпроса на българското общество. От настоящите закони във Франция и България, кой губи, кой печели? И какъв е отговора? България губи населението си. Без това население. Защото ако има 3 милиона българи в чужбина, не искам да кажа, че всички са прекрасни, но това е една резерва, която България не използва, която България губи с настоящите си закони, които са закони от 1991 година. Аз говоря за българската нация и българския народ. Защото без българи в България никаква реформа не може да бъде реализирана. Днеска всеки ден се говори за необходимостта от реформи и хора, които предлагат реформи. Никой не предлага завръщането на българите в България. Да. Как ще стават тези реформи? Само с хора на 65 години. Добре, господин Чеков, благодаря ви.